Разговорът в студиото продължава с доцента Костю Стойчев, който е ръководител катедра регионална и политическа география към Софийския университет. Здравейте, доцент Стойчев. Здравейте. Изводите след местните избори следва да обсъдим с вас, но да започнем от една тема, която е доста наболява, както стана вече ясно с госпожа Георгиева, разговорът от поне 10 години, а именно децентрализацията на българските общини. Каква е перспективата в това отношение? По-дълга е даже тази перспектива назад във времето, много повече от 10 години. Българската държава няма такива традиции и се опитва да представи през целия 20 век ефекта на преразпределение на пари от централното правителство към нейните общини, като опит за водене на регионална политика. Това е категорично безуспешно като модел. То доведе до тези регионални различия, които сега наблюдаваме в цялата страна. Още през 80-те години в Република България, в тогавашната даже Народна Република България, се говори за така наречените погранични, периферни и изостанали региони. В Западна България, в Югоизточна България с граница с Тракия, някои други региони, които ги бяха дефинирали като специални програми, бяха създавани и така нататък. Следователно, цялостният финансов модел от централното правителство просто да преразпределя средства към общината не работи. Българската държава през 90-те години премина към един централизиран модел на премахване на по-големите си области, премина към сегашните 28 областни града, 28 области с 27 областни града заради София и София област и само 265 общини с много трудно нарастване на броя на общините. Аз съм дължен да разкажа една лична история. Преди около 15 и повече години като докторант пристигнах в Италия и бях на едно обучение в Анчи, т.е. в Националното сдружение на общините на италианските общини, където общините в Италия са над 9000, а тогава членуваха над 8000 в Анчи в онзи момент и пристигнах естествено като всеки млад българин, току-що обучаващ се, силно убеден в нашия централитет, че това е самата света, е светих на знанието. Хората ми слушаха изключително търпеливо, след което разбрах, че ние сме на тотално грешната писта по отношение на местното самоуправление. Затова и не можахме да реализираме такова реално. Също така не съществуват реални инструменти и много точно беше казано, че всъщност местното самоуправление много трудно може да се говори за каквото и да било местно самоуправление, водещо самостоятелна регионална политика, когато над 80% от бюджета ти зависи от министъра на финансите. И естествено изпадаме и в българската политическа ситуация. Ако вие сте кмет на община, която е избрана от опозиционна политическа сила, която не е в синхрон с правителството, което е избрано в София, най-вероятно през следващите 4 години няма да получавате неговата подкрепа. Следователно, вашите проекти, които работят на сигнално, имам пари, нямам пари, правя нещо, не правя нещо, са под въпрос. И второто нещо, българската държава чрез европейското финансиране, чрез еврофондовете не след 2007 година, добави просто още едно направление, наречено европейско финансиране. Затова и днес на жаргонен език в общините се говори това как ще го правим, от бюджета или по проект. Всъщност това са двете опции. Смятате ли, че финансово слабите общини са спънката по пътя към децентрализацията? Категорично, заради в икономическата география и в регионалното развитие има времеви прозорци. Времеви прозорец, който е отворен и после е затворен. Сега главният мотив за хората, които противостоят на децентрализацията въобще е, че сегашните, независимо, че са толкова малко, 265 общини, от тях 100 са с нисък капацитет, няма ли хора и така нататък. Да, това се получи поради простата причина, че ние над половин век нищо не правихме по тази тема сериозно. Нищо сериозно не беше направено по този въпрос. Поради тази причина, когато тези общини преминаха през този етап на развитие на депопулация, на тотална загуба на функции на техните населени места, което в географията всъщност е най-важното нещо. Да имаш център, който да има районообразуващи функции, който поддържа околната периферия около себе си и се получават тези задвижващи механизми за атракцията на инвеститори, за които се говори и прочее, и прочее. Тези механизми, когато са счупени, се получи тези 80-100 общини, които ако им дадем фискална децентрализация, най-вероятно в самото начало те нямало да могат да издържат, защото приходите, които генерират в момента на настоящите социално-икономически нива, ще бъдат малко. Контрапунктът е следния. След като българската държава
ясно си дава сметка, че има общини, които не могат да функционират на този принцип, означава, че когато почне да провежда такъв тип политика на децентрализация, ще трябва да класифицира общините. Които общини могат да го направят, общини, които могат да направят следващите 5 години и общини, които могат да направят след 5 години. Няма ли това да създаде пак разделение? Разделението е най-естественият процес в икономическа география. Разликата от място към място е най-естественият процес. Сегашната разлика е, че всички се акумулират всичките си икономически дейности в основните центрове. Ясно е, че този модел на развитие не устройва Република България. И ако тя продължава да настоява с нейното бездействие, защото тя основно настоява с бездействие, ще доведе до увеличаването на тези диспаритети. Това, че е било гарантирано половината пари да отиват в Северна България, въобще не означава развитие за Северна България. Винаги трябва да разграничаваме в регионалното развитие, че да имаме план за развитие и план за харчене на парите са два различни плана. Може ли държавните субсидии обаче да се окажат пречка в инициативността от страна на регионите? На управлението в региони. Със сигурност ще има общини, които ще се видят под някаква степен на заплаха и допускам и, че и чрез сдружението, и чрез други механизми, и чрез депутати, техните представители в Народно събрание и прочее, ще се противопоставят на едно решение, което ще ги постави в неизгодна позиция. Няма никаква причина българската държава, този вид общини, чрез едно сериозно регионално проучване, да не ги изведе. И ще ви дам един пример. Преди малко беше посочено много точно, че се намалява интензитета на помощта заради присъствието на София в Югозападния регион. Тук с вас сме водили разговора, че София всъщност трябваше в предното преразпределяне на регионите в страната, което не се състоя, да бъде извадена като самостоятелен регион, защото в Югозападна България се намират големи части на Пернишка и Кюстендилска области, които са в тотално лошо състояние. Заради това, че се, и това, че се намират в Югозападна България, не означава, че трябва да намаля интензитета на помощта на тези общини. Напротив, това е в техен ущърб. И всъщност е едно доказателство, че София трябваше да бъде изведена в самостоятелен социално-икономически район. Тя да спре да се занимава с примитивни проекти и да почне да се занимава само с проекти, които подобряват градската среда и я превръщат в истински урбан център. Останалите територии, останалите области и общини да програмират друго свое развитие. Аз не разбирам, давам ви още един пример. Съвсем скоро бяха повикванията за интегрираните териториални инвестиции. Там общини от различен ранг, от различен клас, с различен капацитет са поставени на една обща основа да кандидатстват всички взети заедно. Това е тотална грешка в социално-икономическото планиране. Българската държава трябва категорично да промени начините си за програмиране на регионалното развитие от гледна точка на класификацията на групите общини, не по техните райони, а по комплексен показател, който определя, че това е като в спорта. Не може да излезе борец 70 кг срещу такъв, който е 120 кг. Това няма интрига, няма битка, няма нищо. В регионите е същото. Не може големите градове да кандидатстват едновременно с градовете от трето, четвърто и иерархично ниво по националната концепция. Това е несериозно, като общински центрове говоря. Следователно е подсказка, че хората, които се занимават с програмирането на регионалното развитие, просто не се занимават сериозно с него, не класифицират българските общини и не се вълнуват от техния потенциал. Тази амалгама от проблеми изглежда, че да, програми съществуват, възможности има, но трошат и рушат респондентите, онези, които трябва да реализират тези проекти. Затова и проектите в нашата страна, като мине програмен период, тук направяме нещо, там направяме нещо, тук направяме нещо, но няма интегрирана връзка между тези неща. Виждаме като на парче, не че не се работи, но организацията, по която се работи, е погрешна. На фона на това, какво казаха избирателите на политиците след местния вод? Мен много ме притесни тази избирателна активност. За мен тя е един показател, че българският избирател или много е забогатял и вече не го интересува кой ще го управлява, което според мен не отговаря на истината, или до такава степен е разбрал, че няма никакво значение кой ще стои на кметския стол, че не се вълнува от тези въпроси. И двата процеса са изключително недобри за нашата страна и показват всъщност, че има едно много сериозно отдръпване от политическия процес. Защото местно самоуправление се прави с местна общност. И ако ти не можеш да доведеш веднъж на 4 години хората до урните,
Как така ще провеждаш следващите 4 години политики и как ще работиш с тях? Ти не ги познаваш, те не те припознават. Значителен процент за първи път в българските избори се появиха с много значителни вотове, в които излизат хората, полагат усилия да сложат бюлетината. Не подкрепям никого. Това никога не е било в българските избори. Това означава, че облича се, приготвя се, отива до урната в неделя, за да положи усилието да каже, че това не са моите кандидати. Всъщност целият анализ на партийно строителство, тъй като местните избори са много специални, те са специални под гледна точка на това, че не е толкова важна партията, колкото е важна личността. Дори вота в София го демонстрира 100% това правило, че функционира точно по този начин. Човекът пред всичко, личността преди всичко. Тя акумулира доверието около себе си и обединява. И ако ние не можем да, или политическите сили не могат да изведат хората веднъж на 4 години, те няма как да формулират политики поради простата причина, че работят с едно много малко ограничено ядро от хора и респективно техните гледища. Това е фатално за българското местно самоуправление. Ако ние в един момент наистина направим реформа, свързана с фискалната децентрализация и наистина дадем власт на тези хора, ако те биват избирани с толкова ниска избирателна активност, те поставят по въпрос легитимността, дори в последствие на решенията на такава власт. Защо трябва да давам пари в ръцете на хора, които са избрани с изключително ниска избирателна активност? Какви местни политики те ще донесат? Тоест, тук давам другата страна, която води до тревожността, че този тип решения всъщност са опасни за нашата страна. Опасни, неопасни, ние трябва да преминем през този път, тъй като дългосрочният тренд, който ни води в момента в нашата страна за местно самоуправление и национално развитие, е неблагоприятен по отношение на диспропорциите в нашите региони. Трябва да намерим механизъм да се справим с това. И това преминава през фискалната децентрализация на българските общини и даването на повече власт на местното самоуправление в управлението на финансовите средства. И най-важното, прекъсването на веригата да си кмет и общински съветник да бъде бизнес в нашата страна, което всъщност е голям проблем. Изключително малко общини, които са с, искам да отбележа много важно нещо, изключително малко общини, малки по значение общини, малки в йерархията, с изключително голям брой кандидати за кметове. Това означава като симптом, като синдром, че или участието в изборите, или самата власт като обект на интерес се е превърнала в бизнес. Ние трябва да положим изключително големи усилия да се справим с този проблем, който уж бил проява на мултиплурализъм. Нищо подобно. Това е подсказка, че тази система е изключително болна и трябва да се лекува по правилния начин, в който подготовката за кмет, подготовката за общински съветник не води до твоето обогатяване по някакъв начин пред обществото. Всъщност трябва да отидеш там с ясното съзнание, че единственото, което нарамваш на гърба си, са ангажименти. В този случай обаче каква е ролята на гражданското участие? Защото казвате слаба активност, показване на слаба граждански интерес към местните избори, но може ли гражданското участие да бъде включено по някакъв начин в решаването на общинските проблеми? Това, в някои общини това е направено, чрез въвличането на много неправителствени организации. Самите местни власти през последните години преминаха обучение, през кой ли не усвоиха най-различни модели, които наистина някои от тях успешно се прилагат на местно ниво. Но това зависи изключително много от културата и материала, който е съставен на тази общност. Какви са техните нагласи и способността им да комуникират с хора, които дори не споделят техните гледища. Много малко са хората, които са способни да работят с хора, които имат друга различна гледна точка. Българските общини представляват, ако не мислиш точно като мен, значи си срещу мен. Тази диалогичност, която е необходима в намирането на междинните решения, които да водят напред малко по малко, довежда до усещането за изключване. Когато вие блокирате моите решения, пречите на мен, защото не разсъждавате по същия начин като мен, а една от моите естествени реакции е просто да спра да комуникирам с вас и да се самоизолирам. Процес, който според мен в нашата страна е заел чудовищни мащаби. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Доцент Костю Стойчев, ръководител катедра регионална и политическа география към Софийския университет.